sounds. Да, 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 да
Това са много години. 10-12 години са при мен вече труд. Всеки ден едно и също. Хубавото е, че си заслужаваш. Виждах колко е радостна, виждах сълзите в очите. Знаех, че това, което е мечтала, се сбъдва. Да се радват, да се гордеят с нея, защото за напред тя ще бъде гордост за България. От Долна митрополия до спортния връх в Токио. Това е пътят на Ивет Горанова, която даде повод за гордост на хиляди българи, завоювайки олимпийското злато. Както често се случва в живота, най-хубавите неща стават случайно. Така се заражда и любовта на Ивет към каратето. Една моя приятелка се записва на карате и аз покрай нея реших да видя какво означава това карате. Нямах представа от бойни спортове. Помня първата тренировка, махах ръце, крака, смеех се, беше ми много смешно, защото не знаех какво правя. Но вече след всяка една тренировка все по- и по-интересно ми започваше да ми става. Аз от работа излизах, чаках ги пред залата, вей, вали, аз си да и чакам момичетата да тренират. Интересът на олимпийската ни шампионка постепенно се засилва, а с него расте и трудът, който тя полага в залата. Помня, че тренирах по 3 пъти на ден. Как съм издържала, не знам. Още тогава златното момиче с железен характер е сигурно, че иска да разбие стереотипа и да постигне големи успехи в един привидно мъжки спорт. Тя от малка обичаше да тича, да играе с децата, по-скоро с момчетата на футбол, на баските, такива е по-мъжки игри. Има повече адреналин в тези спортове, повече боен дух е необходим и ние, когато го имаме това нещо вътре нас, и ни се харесва и ни се отдава. Че и се отдава, вярва и настоящия треньор на Ивет, който е плътно зад нея по време на цялата и подготовка за Олимпиадата. Връзката състезател-треньор е една от най-важните. И когато има някакви противоречия между нас, това се усеща на тренировките, това се усеща на състезанията. Ние много добре го знаем. И усетим ли, че има някакъв конфликт, гледаме веднага да го отстраним. Двамата изравяват дълъг път и се готвят както физически, така и психически. Пътят е изключително дълъг и с много предизвикателства, с много препятствия, които трябва да преодолееш, за да те са ти нивата, може да се каже. Всяко едно предизвикателство е едно ниво нагоре. Мисля, че психическата подготовка е по-важна. Но нещата са свързани. Когато един състезател се чувства много добре физически, той има самочувствието, той има увереността, той знае, че може да постигне всичко. Ивет и треньорът и все още помнят каква е гледката от най-високото стъпало на почетната стълбица. Най-хубавия момент за мен
като видя цялата зала на крака заради мен, слушат химна, като си помисля колко хора седят в момента за телевизора и ме гледаха и слушат и те химна и ревът, после колко съобщения бях получила, пратили ми снимки с сълзи на очите, нещо невероятно. Но най-вече виждах как и олекна и тя усети, че всичкият този труд, всичките тези лишения през годините не са били напразни. Когато се прегърнахме на посрещането в аерогара София, беше Ивет, ти успя, бабо? Тя вика, да, бабо, успях. И съответно сълзи. И това е. С големите победи обаче идват и големите отговорности. Много е важно самия човек да осъзнае, че да, ти си станал олимпийски шампион, но това е било вчера. Вече идва ново състезание, трябва нови усилия, трябва наистина отново да се раздадеш, отново да бъдеш обсебен от мисълта, че искаш да станеш първи, за да успееш. Децата, когато ме видят, все едно виждат някой герой. За мен това сега е много важно да внимавам как се държа, да правя неща, които тях да ги мотивирам още повече. А мотивацията за най-значимите успехи често се крие в нас самите. Единственото нещо, което ни пречи да постигнем нещо, е ограничението, което сами поставяме в главата си. За твоя ден, Николай Беремлийски. Ето. В момента виждаме Анжелика Терлюга, която е следващата и съперничка. Двете са наистина много непримирими в своята кариера една към друга. Абсолютно дерби е това, което е между тях. Виждаме в момента повторението на... На олимпийския финал. На финала, да, на олимпийските игри. Има за какво да си отмъщава украинската състезателка. И то не малко. Ако не се лъжа, балансът в срещата между двете е 7 на 2 в полза на Ивет. Тя е единствената, срещу която Терлюга има отрицателен баланс и дори в едно свое интервю признава, че така и не може да намери отговор срещу Ивет на татамито. Което е интересно, защото Терлюга е с 8 години по-голяма от Ивет Горанова. Има значително повече опит на татамито. Да, тя е номер 1 в ранглистата. Световен шампион, европейски шампион. Безброй медали от премиер лиги, така че Терлюга има много повече опит от Ивет, но както знаем, всеки може да си намери майстора. И в случая майсторът на Терлюга е Ивет. Какво по-радващо от това? Тя има също така загуба на финал и на европейските игри в Минск през 2019 година. От Ивет. Отново от Ивет. Да. Още една загуба, която със сигурност много я боли. Дали си мисли в момента за всички тези двубой, които са завършили с отрицателен знак за нея? Със сигурност ще търси сладък реванш. В момента виждаме, че може би ще получи 3 точки оценка. Терлюга. Точно така. Тук ситуацията беше малко спорна, тъй като тя падна веднага след изпълнение на техниката. Япон за Терлюга, изоставане за Ивет Горанова, но достатъчно време до края на тази схватка. Виждаме, че Ивет в стремежа си да върне веднага резултата срещу Терлюга, получава предупреждение за задържане. От тук нататък съм сигурен, че Терлюга ще търси контратаките. Рисков и смел играч е Ивет Горанова, това със сигурност може да бъде казано за нея. Ето сега Ивет получи оценка, а Терлюга на своя, от своя страна получава предупреждение за задържане. Ами така ще е до края на матча. Както казахме, двете са непримирими и със сигурност няма да бъдат съвсем благопожелателни една към друга.
Несъмнено на тези Олимпийски игри в Токио всички тези състезатели имаха своя шанс да прибавят нещо, не просто историческо, нещо, което за първи път се видя като спорт на такъв форум, и със сигурност болката за Терлюга, че отстъпи именно в финала, е огромна. Тя не просто отстъпи, беше прегазена от Ивет. Абсолютно на финала. Абсолютно прегазена с 5 на 1 точки тогава Ивет Горанова сломи. Не остави абсолютно никакви шансове, да. Дали ще видим нещо подобно и сега? 50 секунди оставя до края на тази схватка. Силно след да обърне срещата, както не веднъж го е правила, точно срещу тази съперничка. Поглежда сякаш спокойно към своя треньор Терлюга. Но също направи и Ивет. Връзката между нея и Ангел Ленков, нейният личен треньор, наистина е много силна. Двамата не веднъж се споделяли, че са приятели и че изключително много се подкрепят, така че съм сигурна, че сега един поглед ти дава увереност. Сега има ситуация, в която Ангел иска видео ревю за ситуацията, в която Терлюга падна на земята и Ивет нанесе удар. Да видим, ако бъде уважено, ще получи 3 точки, с което ще обърне резултата. Точно същата ситуация се получи и в Минск през 2019 година. Когато Терлюга водише по същия начин с 3 на 1. Разглежда се ситуация за 3 точки в момента. И ето уважение. Да. Ивет получава 3 точки, с което резултата става 4 на 3. Точно да. Така, 4 на 3. Страхотна Ивет Горанова. 37 секунди до края на тази схватка. Сега Терлюга на своя страна е принудена да търси по-агресивни и съответно по-рискови действия. Но не смее да се хвърли изцяло, защото знае колко опасна е Ивет точно в такива ситуации. Давай, Ивет, чуваме от дубайската нова зала оценка Хамдан за Ивет. И нова оценка, една точка. 5 на 3. Това, което е забележително при Ивет, е, че тя наистина не е. Дори при минимален или комфортен аванс не спира да атакува. Сега видяхме опит за вазари от страна на Ивет, което е една от коронните техники с Йоко Гери. Терлюга обаче се привива. Да видим, имаше вдигнати флагове. При всички положения Ангел беше реагирал и за видео ревю в случай, че няма флагове. Сега трябва просто да видим какво ще прецени реферът и... Ключова е ролята на треньора в тези схватки. Лекарски екип помогна на Анджелика Терлюга. Виждаме, че се връща в срещата. Искат контакт за удара на Ивет. Ивет малко иронично се усмихна, тъй като според нея всичко е в рамките на правилника, но получи предупреждение за контакт. Чухте българската делегация, надявам се. Аз мисля, че не е само българската делегация, които наблюдават срещите. За повечето от присъстващите в залата, това е един много интригуващ двубой и интересен. И сбори мачът се свърши. Ивет Горанова и отново успят. Кошмарът на Анджелика Терлюга, се казва Ивет Горанова, която я отстранява. И от световно първенство. 5 на 3 точки и от световно първенство. България. И искам да кажа на най-малките деца, на подрастващите, че най-важното е да вярвате в себе си. Който не тренира, да започне още днес да тренира нещо. Няма значение какъв спорт, защото спорта ще ги изгради в личност. Желавам на всички деца да надминат моите успехи, аз след това да дойда да ги поздравявам, да идвам на тяхните посрещания. Горда съм, че съм от дома ми теплия. Искам да благодаря цялата община и
лицето на госпожа Цановска, която във всеки един момент, когато съм имала нужда от помощ, тя е била на среща, подкрепила ме, вярвала е и никога не се е съмнявала в тях успе. Искам да благодаря и на първата ми треньорка, Деница Панталеева. Заедно от физкултурния салон в училището Долна Митрополия. Доста тренировки искаме поведено, тя ме научи на основата в каратето. След това тя беше моята мотивация да вляза в спортното училище.